Ayağında.
Thank you.
们的这个作品的基础。Да.
Schwierig. Oh, Gusser. Aí é um pouco aqui na frente!
Let's go!
sûr que tu l'as fait. Je ne sais pas si tu l'as fait. Je ne sais Yeah,
чисто нямаме, имаме някакво разминаване. Но чисто положение не е. Нищо не е.
колко я преместиха напред, а ние дърпаме топката на гола. Thank you.
Come on!
Ne,
Добре, сега, какво пречи да му даде картон, като той е нарисуван картон? Я от въздуха, бе. Thank you.
Повече от дуспа, бе, бега от тук. Thank you.
които може да имаме всеки. Let's go!
такива. Бързо и слабо. Не ми някакви. Yeah.
Абе, бе, Мита, ай, намери си позиция, спочивай. Иво, яко. Последна трета смяна бе извършена в състава на Лудогорец 2. Играта напусна номер 92 Джоди Лукоки. На неговото място в игра с номер 62 Владислав Ников. Лудогорец
Хвана ли се? Разтегна. Чакай, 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 че има проблем, не бързе. Чакай, че момчето има проблем. Това е наш пина. Това съм се схвана кръка. Не съм се схвана, не бе. Мите, скочи да мите. Браво! Не, там я дрожь. Hey, you're not a friend, man!